Здравейте, приятели! Днес сме 17 май 2024 година. Слънцето се опитва да изгрее, а екип на Бетел, България, се намираме на летище София, терминал 2. Защо? Защото е динамично, защото предстои уикенда, защото има много хора, които ще пътуват и всъщност искат да са мобилни. Да са мобилни със своите приятели, със своите семейства. Как? Най-простият начин ние сме свикнали с телефон в ръка, но на летището понякога човек чака твърде дълго. Ето защо Бетел е тук, да дойде да покаже на хората, че всъщност имаме възможност да им предоставим зарядно устройство, за да могат да покажат всички приключения, които им предстоят и всички положителни емоции, които ще ги съпътстват в пътуването. Сега предлагам да отидем да видим къде е нашия прекрасен щанд, защото в самото начало, още на стартирането на подготовката на щанда, имаше безумно много приятели тук от хората на летището, които се интересуваха. Нескрито любопитство. Бетел е тук, за да покаже, че споделеността е нещо важно в днешния ден. И така, да влезем да видим вътре как се развива действието около нашия прекрасен щанд. Добър ден отново. Ето това е щанда на Бетел на летището. Това е нашата станцийка, от която хората биха черпили батерии. И всъщност, по една водичка, ако някой наистина много дълго се информира за това какво прави Бетел, и ожеднее. Както виждате, днес наистина има много хора на терминал 2, които чакат полетите си. И със сигурност вече много от тях се възползваха от батериите ни, защото така, установиха, че техните телефони са с много занижено ниво на батериите и решиха да се подсигурят. Ние продължаваме нашата офанзива, имаме още доста дълго време, очакваме и още подкрепление от колегите от Бетел, така че наистина днес да бъде едно невероятно представяне. Благодаря ви!